В днешния епизод на Петъчна пиперка ще говорим за класическия стил в Древна Гърция. Има три основни фактора, които характеризират този стил. На първо място това е новосъздадения натурализъм. Говорейки за натурализъм, какво имам предвид? Скулпторите от този период започват все повече и повече да забелязват детайлите и особеностите на всеки един предмет и човек, предимно хора, разбира се, като започват да вкарват неща, които ги характеризират и се доближават възможно най-много до това, което виждат. Техните композиции стават по-естествени, движенията стават по-естествени, пропорциите стават по-близки до реалното. Също така, говорейки за пропорции, характерно за този стил е, че древните гърци са вярвали, че има едни идеални пропорции за човека, които са абсолютно математически точни. Те са използвали, мисля, че средния пръст беше като мерна единица и са измервали цялото тяло в дължини на средния пръст. И по този начин пропорциите вътре в тялото стават с математическа точност. Следващия принцип е идеализацията. Както и в архаичния стил на Древна Гърция, така и в класическия, идеализацията е много важна, защото гърците вярвали, че физическата красота е като признак за високи морални ценности. Съответно, техните скулптори не е било толкова важно да приличат на моделите, които правили, колкото да бъдат красиви. Затова те са идеализирали техните черти. И на последно място, сдържаността. Принципът за сдържаността, която бива и композиционна, и емоционална. Ще разгледаме първо емоционалната. Ако разгледаме скулптурите от този период, ще забележим, че няма много динамично движение или много големи емоции изписани в лицата на хората. Има една сдържаност в самата пластика, няма много драстични изпъквания, влизания и така нататък. Всичко е много премерено. Същото е и в композициите. Ако разгледаме композициите им, ще забележим, че те са много балансирани. Фигурите са горе-долу еднакво големи. Няма една фигура или един обект, който да доминира над останалите. Всичко е много балансирано, няма динамични диагонали, завъртания и така нататък. Дори в скулптури като дискохвъргача, които изразяват динамично движение, пак композицията е много балансирана.